Здравейте на всички. Това съм аз. Казвам се Ашот Дерендонян. Здравейте на всички. Аз това, което ще направя, е ще направя един кратък разказ за една лична история. За една история, която ще покаже повече за волята, за желанието, за упоритостта и за предизвикателствата. Ще разкажа една история за една жена. Една жена на 23 години. Млада жена, която пред нея се случват много, много хубави неща. Като, например, тя намира своята любов. Намирайки своята любов, тя вярва, че това е нейният човек, с който може да прекара остатъка от живота си. И омъжва се за него. Ето, тя вече се омъжва. Ето тук. Тук са били изгодени. И в един момент тя става майка. Едно прекрасно дете с много буден поглед, с едни големи очи. Ето тук, може да видите очите. И това, което се случва, е, че тази майка много се грижи за детето си, много го обича, радва му се на него, непрекъснато има прекрасни моменти с него, но детето се оказва, че много често боледува. Непрекъснато боледува, непрекъснато ходим по лекари и, разбира се, много често приема антибиотици. Както приема антибиотици, в един момент, след прекаляно приемане на антибиотици, детето пак гледа усмихнато родителите си, но има някаква промяна. И в този един момент бабите, т.е. се опитват да посъветват тази млада, неопитна майка, че има нещо, че това дете има някаква промяна в него, че възприятията му не са наред в точно този един момент. И тогава се започват едни постоянни консултации с лекари, започват едно лутане в един период от почти една година, в който период тази майка стига до една истина, че детето й не чува и че то въобще не чува, че то е напълно глухо. И може да си представите как се чувства една майка точно в този един момент и започва какви чувства да изпитва. Тя изпитва, почва да плаче, почва да се ядосва, почва да се самообвинява. Аз ли съм виновна за това, че моето дете не чува? Защо точно моето дете? Отново плача, почва да губи самочувствието, почва да изпада в едни състояния, ако щете, депресивни състояния, започва да чувства безпомощност и може би си задава въпроса, може би трябва да науча и жестов език в един момент, за да мога да комуникирам с детето си. Но какво се случва? Един ден тя решава да се посъветва с представители, които работят в едно времещите предприятия Тихтруд. Предполагам, че повечето сте чували какво представлява Тихтруд. И се среща с директора на предприятието. И, какво, и тя казва, какво да направя с моето дете? Той казва, той е директор на предприятието, казва, не се притеснявай, не се притеснявай. Детето има бъдеще. Аз ще го взема при мен и ще работи с останалите глухи заедно. И по този начин това ще му е живота. Да живее в глухата общност. Обаче тази жена казва, не, детето ми е като всички останали. То просто не чува. То просто е глухо, но ще говорим. То е силен характер и ще се справим. Ще учи в Машово училище и аз съм щастлива, че го имам. Тя се преборва с една депресия и вярва, че това дете, ще бъде наистина част от масовата среда.
Както може би се досетихте, това е моята лична история, тази жена е майка ми. Както може би повечето от вас не разбират, но аз самия съм глух. Аз не чувам. И всъщност това е моята лична история. Това съм аз на около възраст, около 6 години, когато все още не съм бил проговорил и посочвам на майка ми приближаващия се автобус, с който пътувахме всеки уикенд до Пловдив. Родом съм от Хасково и отивахме в Пловдив да живеем, за да ходя в Център за рехабилитация на слуха и говора. И всъщност от тук започва така моя активен живот, в който аз започвам да се боря, да показвам, че по никакъв начин не се различавам от останалите в нашето общество. Предполагам, аз ще ви попитам, какво виждате на снимката? Има ли доброволец, който иска да каже какво вижда на снимката? На тази... Аз защото не чувам и затова трябва... Знам, че някой говори в момента, обаче не мога да разбера какво ми казвате и ще се радвам, ако който говори да стане, за да каже какво, за да мога да му прочита по устните. Добре, ще ви помогнам, не се притеснявайте. Тази ситуация е, как да ви кажем, това е все едно кадър от моето детство. И ще ви задам следния въпрос. А какво чувате от снимката? Предполагам, че никой нищо не чува от снимката. Нормално е да не чувате от снимката, нали? Но моето цялото детство е преминало точно по този начин. Кадри като снимки, където има много светове, има много ситуации, има много спомени, моменти, в които обаче аз нямам говора, нямам слуховата памет и няма как да се спомня какво точно ми е било говорено през първите 7 години. И това се случва с всичките глухи деца, всичките деца, които имат увреден слух. Ето вече пораснах. И, както виждате, заврявал съм се в лаптопа с многото документи, много активно работя, ходих в университет, бях винаги в масова среда, търсих си работа, винаги се държах като чуващ човек. Даже съм ходил на интервюта за работа, през които съм се крил, че съм глух. И много често са ми задавали въпроса, а ти откъде си? И аз казвам, аз съм си от тук, тук съм си роден. Не, не може да си от тук. Къде си живял? И аз казвам, ами, откъде мислите, че съм? И те ми казват, ами, може би от Гърция, защото звучиш като грък. Имаш звуци, които не ги признашеш както трябва. И разбира се, обикновено кимам и се съгласявам. Така съм бил в началото на моята кариера, поради простата причина, че не съм искал да изпусна шанса да имам хубава работа. Защото съм знаел, че отношението към мен ще се промени веднага, ако кажа, че този акцент, който имам, е точно заради слуха ми. Защото няма как да чувам по същия начин, както чуващите хора чуват. И това е било едно наистина много голямо предизвикателство, което е било пред мен. И дойде един момент, в който преди 2 години, след като живях около 3 години в Канада и видях какво се случва там с глухите хора? Какво значи те да се чувстват равни граждани? Какво значи да има условия за равен достъп? Колко е хубаво да си пуснеш телевизора или да си пуснеш копчето за closed captions, което означава да има веднага субтитри в реално време и да си гледаш спокойно телевизия, да отидеш на различни събития, където винаги по принцип има или жестов преводач, или субтитри. И след като направих едно щателно проучване на глухата общност в България, установих, че в България глухите хора са една изолирана общност, една общност, която е единствено подпомагана, единствено третирана като втора категория хора, като хора, които имат нужда от помощ, а не от съдействие. И нашата мисия, точно това, което направих аз, е създадох фондация за слушай се, която фондация сили точно това. Да покажем, че глухите хора, независимо дали говорим или ползваме жестов език,
ние всичките сме като всички останали. И ще работим, и работим активно в посока чрез онлайн платформа за видеожестов превод и за трансформация на говора към текст, това да стане реално за нас, хората с увреден слух. И по този начин да има един активен диалог между всички нас. Да се борим за едно общество на многообразие. За едно общество, в което няма да има бариери, нито за едните, няма да има и страх в останалите нали, нормални хора, в кавички ги слагам. И разбира се, това е едно предизвикателство, което предстои от тук нататък и ще направим всичко възможно и жестовия език да стане популярен сред всички вас. Да не бъде само езикът на глухите. Жестовия език е също един много красив език, като българския, английския, немския. И съм сигурен, че ще има много привърженици на жестовия език. Така че ще дойде един момент, в който когато внедрим въпросната платформа за онлайн жестов превод и трансформация на говор към текст, вие ще разберете и ще видите все повече и все повече глухи хора сред вас, които ще искат да комуникират с вас. И вие ще се отворите към тях и ще искат да учите жестов език. И аз само искам да ви благодаря наистина за това, че ми дадохте тази възможност да ме изслушате. Виждам, че имам 6 минути още. И ще дам възможност на всички вас, тези, които имат някакви конкретни въпроси към мен, могат да ми ги зададат. Предполагам, че искате да станете приятел с мен. Имам Facebook профил, може да ме добавите и да комуникираме активно. Така, по този начин се опитвам да мотивирам всички хора, които искат да съдействат на нашата кауза, за да може да стане една кауза, в която ние да покажем, че ние сме като всички останали. Ние нямаме нужда от помощ, ние имаме нужда от съдействие. И аз още веднъж ви благодаря, че се заслушахте в нашите послания. Благодаря ви.